Щастлив съм да ви приветствам с добре дошли на 20-то юбилейно издание на Националния фолклорен фестивал за двугласно пеене и народна песен. 3, 4 и 5 септември 2021 година, град Неделино. Всяка година в началото на месец септември ние, жителите и гостите на община Неделино, честваме празника на нашия град. Както в приказките, за 3 дни тук ще потънете в палитрата от цветове, звуци и песни. Неделино представлява един двугласен остров в едно едногласно родопско море. Единни в многообразието, когато културата ни сглобява, това става културата, традициите, бита, това става много по-лесно и много по-разбираемо. Днес вие всички тук сте пример за това как трябва да живеем, как трябва да се разбираме и как трябва да предаваме културите си. 20-тия юбилеен национален фолклорен фестивал за двугласно пеене и народна песен с международно участие за открит.